светлинките в душата. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой крашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните думи за книги. Къде ми е класната стая? Къде е боравия чин? А бебе ти е супер сте! Забравих ли вече Амин? И пеме на нашите деца. Моя собствен наследник извършва геройски вели. Не съм се изгубил безследно, щом тя не повтаря, нали? А днес моя собствен наследник извършва геройски вели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Щом той ме повтаря, нали? Браво на вас! Страхотни сте! Аплодисментите за вас! Навлажихме крайчица на очите. Благодаря ви, обичам ви. Ето това са истинските неща. Ето това са.